Какво ста, хора? Пак играем в Skycraft. Окей. Нека видим какво има в честа. Да значи в мен клип, където бях оставил за IP-то беше в другия сервер, където играх после, не за този. Това е Skycraft. Не знам дали знаете, просто казвам. Да не се бъркате. За този сервер Skycraft ще оставя топа IP за него. In the description. Айде да. Голдени пали, яйца топки. Снежни топки. Ето я, нека видим. Какво има някой по средата ли? Или се бъркам? Слънцето как ми така очите. Да ходим ли по средата? Мисля, да. Hello, you know, hello, гача. Добре. Видим? Добре. Сега това е добре. Се скачва нагоре, добре. Умри! Падай! О, това е да си промен. Окей, сега сме in the middle. О, дъма сворд, супер. Прекрасно. Ма няма ли нещо за XP? Бота ли за XP? О, майко. Няма ли бота ли за XP? Странно. Тогава как иска да се еншантнем? Chain Iron. Нека да проверим всички чести. Не. Тук само и това е. Не чай да бъде разкъдам. Chain Iron. Това е дъма хелмет. т.е. дъма честплейт. О май гад. Абе, айде бе. Айде бе. О, най-после. Не знам дали се чу от Майнкрафта, чакайте. Music и Sounds 38. Всъщност да го навалим малко. Фак. Чуле, аре бе, 4 минути само е тук и тъй. Значи ли какво ще правим? Мама. Това е моето такова, да борави. Само аз оня сме.
мръсно. Сега ще му виждам сирената. О! Айде. Скайюс арми така, плюс едно коинс. Как му е такова неща, не? После 10 ми даде. Окей, за което нищо не мога да направя. Хайде последен Skywars. Защото... с кой друго да снимам, фрац. Мисля. Хора другия път мисля да снимам с Фрепс. Ще видим, зависи. Половин час напуска, окей. Веднага решваме и тая. Трябва ще се върне като напусне вече. Няма съм. Окей, тук сме. Фак! Добре, давай. Не, какви са тия? Окей. Фих! Много манери. Тук и те лагвани, аз не знам за кома е, тук и те като са влезни малко по-добре те. Аре бе. Мисля да решваме веднага. Не е най-добрата идея, която имаме. Ти така карам ме на лес. Добре. Хоу. Това Ирон. Добре, назад нададох ми нямаш. Че аз нямам никаква броня, бе. Фак. The fuck? Мисля, че това е най-добрата опция. Еми, какво да направя? Това ще е хора. Един малък епизод на Skywars. Следващия епизод не знам къде може да цъкам. Може да снимам с Фрапс, ако намеря програмата. И... Чао! До следващия клип. Абонирайте се. Please! И са лайкнете клипа. Бутон нагоре дайте. И нека да завършим клипа подаващ. Гледайте какво става. И